Само за Шенген, извинявам се, защото имам какво да кажа. Ние от политическа партия Български глас смятаме, че влизането в Шенген сега и веднага е наложително, тъй като ние сме изпълнили критериите още преди 12 години. Влязахме по въздух и вода и това управляващите го показаха като огромно постижение, което само показва, че ние българите сме хора втора употреба в Европейския съюз. Реално, наистина, бизнеса, както каза колегата, бизнесът се ползва от Шенген, но и ние чакаме по границите. Камионите и шофьорите, които чакат с дни да преминат границата в унизителни нечовешки условия, без санитарни възели, спът в кабините, в сняг, в дъжд, буферните паркинги не работят или ако работят са претоварени. Сега Австрия ни постави 5 условия по Дъблинския регламент, който гласи, че всеки беженец влязъл не може да поиска убежище и защита. Бъдете кратък, моля ви, не може да поиска убежище и защита в която и да е страна в Европа, а само в страната, в която е първо регистриран. И понеже бежанците са предимно икономически, проблемите на богатите страни са в пъти по-големи, отколкото на България. Добре, ако тук влизат 20, в Англия в Италия влизат 200. Благодаря ви. Сега вече е време да